Здравейте хора, аз съм Ники, с мен е Петър и сега ще играем на топло и студено. Той да ви обясни правилата, повечето от вас ги знаят сигурно. Тоест ги знаете, така че няма смисъл да обясняваме. Първо ще крием, Чехла. Така, първо съм аз да крия. Митко. Какъв Митко бил? Митко, боже. Николай. Та, Николай, че къде ще сидиш? На пазал, който е. Не, така. Малко искам да я скрием някъде нататък. Да, окей. Да го видим първо той къде ще сиди. Лягай там, лягай. Лягай, бе! Лягай там, си бучи главата в... Да, айде, давай. Почваме. Така. Дори не гледа случайно. Не гледа. Гледа, скринам. Няма гледаш, ей! Няма да гледаш! Къде? Да се скрие. Ще бъдем тук. Ама, да. Чакайте. Чакайте ми гледа. Тук. Вижте къде е потом. Тук е, да знаете. Вижте ми е така. Тук. Абе, готово е. Чакай, не. Чакай. Чакай. Готово е. Абе. Студено. Здравейте хора, сега ще търка. Студено. Случи камерата. Студено. Не. Ще казвам не, да. Не. Не. Аз казвам, че не е нататък. Не. Няма. Като гледам на колкото отиваш, става Антарктика. Виж го сега. Вижте хора как му разкарва това. Че тук има някаква вълна, гледайте. Малко отива към да. Той я видя вече. Да. Ето я видя, бе. Ай, бе, изкарай я. Как се народ, така ще изкарваш. Сега си ти. Ай, аз, ето. Хора, сега ще крия ето вече. Хвата? Аз не ще крия. Чекай. Ето я, ето. И хора, това ще е яко. Може би. За вас. Какво ти ми каза? Не! Аз ще гледам клипа. Какво? Аз ще гледам клипа. Добре. Какво правиш? Айде, не гледай.
Скоро, скоро. Где тук я скорее. Що гледаш, бе? Айде, готово е. Сега хора, той ще търчи. Да. Може би ще е весело. Айде по-бързо, на хората не им се чака. Е, да, с една обувка е трудно, да. Абе, давай го. Не. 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 Ти в Антарктика отиде, бе. Аз там, Не. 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 има тук къде ходим. Да. Ти показвай им къде се разкрива. Да. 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 Не си чак толкова долу. Само да. Да. Не си до макс, да. Може и да е вкусно, спорвам. Моля! Да. Къде се направя буклук? Да. Може да е вкус. Хора, вие видяхте къде сложих? Да. Мисля, че моето време е по-добро от твоето. Но, айде още една игра. Да си гледам поне. Там ще обуш, да че си. Вземи. Оф, чакай. Чакай. Опа. Как се ходи бос по такова? А, не, аз още не съм я взел, чакай. Ще го отива на място. Сега ще стоя на такова място, че няма да може да я познае. О, фак! Бос по камъни и по стъпла и по... Пуф! Всичко. Обувам и тази, ще намеря място. Да видим. Няма да е по пътя. Ау! Зад някоя палче вълна ще е. Ама ония вижте го как левитира. Вижте. Ей, няма да се обръщаш, ей! Бегай! Не, няма да е за вълна. Ама не си по тази вълна. Ще спием и тук. Тук няма вълна пък. Айде за това повече вълна. Не искам. Это вообще последних мест. Только сложно. Ай, крыса сама. Видишь, когда есть крыса. Где-то. Убился. Да, у тебя ко мне выкал человек, хоть выбрал.
ги мами, така че. Айде, давай! На лютка. Ей! Айде идвай с мене. Давай, идвам, айде. Казвай, не да. Не. Но там накъде вървиш па посока и не, така че. Не там. Не, Не там. не, Не там. не. Ай, върви, бе. Много странно, защото вече даже и Арктика им нямаш. Отиваш в атмосферата. Така, далече, много далече. Само минаваме от тука. Не. Ма не, бе. Аз ще кажа, когато започва да става да. Да. Тук Ой, вътре. бая. Да. Тук вътре. Да. Топло, много топло. Тук вътре, знам. Търси някъде. Не ми викай тук вътре. Да, наври са вътре. Вижте какъв хубав парк си имаме ние. Там. Вижте какви хубави коли. Добре, те видя. Аз така да ви покажа, той я видя. Добре. Това ще е всичко За този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз пък не. Дайте палче нагоре и се абонирайте за нас. Чао. Чакай, не, чао. Да. Как се седим тук пак от стартовото място. И както казваме и в другите клипове, задавайте ни въпроси и ние ще ви отговаряме. Също така казвайте някакви чаленджи. Кажите някакви. Предизвикат. Не, да, някакви предизвикателски чаленджи. Ние знаем някои от тях, но те са за домашни условия просто. И добре, ще се видим до следващия път. Чао! Чао.